Уважаеми зрители, отбора на Ботев Враца победи състава на Академик София с 3-0. Разговаряме с наставника на домакините Сашо Ангелов. Господин Ангелов, честита победа най-напред. Надиграхте напълно отбора на Академик София през второто по време. Доволни сте от продукцията на вашия отбор? Доволен съм при условие, че ние направихме вече 7-8 мача, така се равни мачове не може да победим. Малко не достигаше. Този път се получи. Доволен съм. Страхотен мач на Румен Рангелов, не само заради трите гола, които отбеляза, заради начина, по който игра. Да, Румен преди 2-3 кръга така малко беше, грубо казано, в дупка беше паднал, но хубавото, че излезе бързо от нея. Вижда се, че градите млад отбор, въпреки че давате шанс на голяма част от юношите на клуба, се видя, че по нищо не отстъпвате на лидерите в западната Б група. За мен мисля, че няма стари и млади футболисти, но предпочитам младите, защото и класата не е много различна, примерно от отбора на Академик, нищо, че е първи, от нашия отбор, и съвсем други дори. Всичко е на едно ниво. Въпрос е мобилизация. Чест ви прави, че все пак давате шанс на юношите на клуба. Малко треньори правят това в България. Има ли някаква конкретно поставена цел пред отбора на Ботев Враца през този сезон? Или просто обигравате един тим, който до година евентуално да атакува по други цели? Вижте, условията, целта, която сме си я поставили, добро представени, и другото, което е, че този млад отбор трябва да се обиграе, за да може, ако има възможност, да се атакува другата година. Стадионът ви е лицензиран за футболната група. Може ли евентуално отбора на Ботев Враца да мисли за нещо по-сериозно през следващия сезон? Казах, мисля, че целта е такава. Тая година тия млади момчета да изиграят, да се обиграят, защото те първа сега навлизат в професионалния футбол и мисля, че до година може и да си поставим по-висока цел. Добре, благодаря ви много за това мнение. Това беше Сашо Ангелов, наставника на Ботев Враца. Всеки момент очакваме при нас да дойде и Самир Селимийски, треньора на Академик София. Господин Селимийски, слаб матч за отбора на Академик София. Не знам дали ще се съгласите с това мнение днес. Не, слаб матч не бих казал. Мисля, че отбора на Ботев Враца стоеше по-добре на терена, в смисъл като мотивация. Моите момчета бяха малко, може би, пренавити. Тръгнахме много слабо в началото на първото по време и след това не можахме да заиграем така, както може нашия отбор. Няма как да не ви попитам за ситуацията при резултат 1-0 в полза на Ботев Враца, когато ваш футболист падна в наказателното поле. Според вас имаше ли дуспа? Вижте, видяхте ли? Да, мисля, че имаше 100% дуспа. На повторение евентуално ще видят зрителите. Съдиите са основен фактор в българското първенство, така че все пак искаме да има такива мачове. Нали? Ботев Враца на 9-то бие отбора, който е на първо място. Затова искаме да има футбол. Искаме отборите, които желаят повече победата, да печелят. Точно за това играем. Съдийството превръща се в един основен фактор, който тотално влияе негативно върху футбол. Персонално не искам да коментирам, защото няма смисъл. Повлия ли Радян Мирянов на крайния изход от днешния двубой? Така да ви задам въпрос. Вижте, 1-0, дуспа става 1-1. Мисля, че вместо 3 точки да вземат Ботев Враца, ние щяхме да се вземем едната точка, за която се борихме съвсем джентълменски. Но аз това казах и на момчета. Ботев Враца имат добри изпълнители, които владеят елементите на футболната игра, както се получи и днеска. Отначало бяхме добре, но след това, като търсихме да изравняваме резултата, мисля, че се откриха повече положения, пространства за тях и бързата им контратака проработи. И последно, може ли тази загуба да повлияе евентуално върху амбициите ви за влизане в А група, защото знаем, че състава на Банско е основният ви конкурент за тази цел? Загубата не може да повлияе. Първо, защото ние нямаме такава амбиция да влизаме. Нямаме цел, нямаме амбиция. След края на матча с Банско казах пред вашите колеги, че аз имам в отбора 15 футболисти, които могат да играят в А група. Но нямам отбор, който може да играе в А група. Така че вие днеска видяхте, също изоставаме в игровата подготовка, куцаме в 1-2 поста, нямаме конкуренция, което малко или много в България влияе върху представянето на всеки един състезател. Добре, господин Селимийски, пожелавам ви успех от тук нататък. Това беше и мнението на наставника на Академик София, Самир Селимийски. Така се разделяме от стадион Христо Ботев във Враца. Ботев Враца победи състава на Академик София с 3-0 след хетрик на Румен Рангелов. От целия екип подготвил това предаване. Приятен ден с програмата на Ринг БГ. Ще говорим.